Здравейте! Исках да се запиша така неща в главата, които ми върхлитат така, като 240 депутата ми влизат в главата така и ми бъркат в мозъка. И слушах тук и работи и новини тук, BTV и тем подобни. И много лошо. Значи, къде да се запиша, в кое предаване или там, в кое такова, аз не искам 240 депутата да ми определят тук нещата, защото много ми писна. И искам там, къде трябва да се запиша, където не знам колко хора, там 2, 3, 5, 10, 20, сега 240 човека и партии, не можеш всякакви партии, всяка година нови партии, и се въртим в един... Не. Няма да се въртя. Защото ми писана да казвам на кое. Искам жена ми сега прави запис. Ето и нещо искам да го публикуваш, защото аз не ми се занимава. Умрен съм, аз съм стар човек. Виж, направо бръчки, такова, нали, не знам какво, там. Ама ми на оня, там, долу, който на него му писна. Писна му, защото абсурд, някакви тикви, някакви неща така, нали, някой да ни вляза в съда да ме съдят за нещо. То остана тук голяма трагедия. Аз някакви тиквочи и всякакви там да дърпат тази баница, те скокали, какво. Ама то няма такова нещо. Бати абсурда. Искам той нещо да приключи. Някой да се вземе в ръце и тези неща могат да приключат за нула време. Няма партии, там най-малко президентска държава, так, и стига толкова да вървим на някъде. Къде да вървим? На къде да вървим? То няма дъно вече. На здраве. И жена ми, качето и нещо, да може хората да видят и да така малко да се осъзнаем, да се побутнем, да е малко. Опа, тук ли сме? Къде сме? Защото аз, ако трябва, ще стана рано, или когато трябва да стана, ще стана да лабутам, да ларъчкам. Ама то май мръла работа от всякъде. Ама ако трябва, ще стана, бе. Няма проблеми. Не трябва да продължаваме да търпим. Не трябва. Аз в
момента можех да имам израелско гражданство, но предпочетох да се прибера в България. Вярвах на Слави. Слави още го има. И се радвам, че го има. Само, че колкото вече знам, нещата в тая държава стават като костенурка тук. Чики, ама костенурката не варяла нагоре, а варяла надолу. Не знам. Просто. Така че искам да се, не знам, много ми се иска някакси, вече ще си забрани телевизията, ще си забрани новините. Сега ще да имам израелско гражданство. Пък аз се прибрах в България. Що? Някакви тук делянчовци, тиквочовци, дето попиляха държавата, да продължавам да ги слушам как се кикерят. Кикерят, то е малко една такава дума, дето да не обсъждаме. Ама аз тук не съм се върнал, тук някой да ме се кикери. Някой, дето обрал народу, пък са кикери. Ма кефи. И ако мога, ще отида лично ще так и до там. Галя, жена ми сега е Галя, здраве на компаниите, да сме живи и здрави, това е. Жена ми, почти това споделяне, така. Сподели това споделяне. Защото много ми аз чак толкова, значи аз докато говоря остарявам. И се смачкам тук от тая простотия, която чувам, така ми връхлита такива 200 и колко парчета депутати и направо това е не мога повече така. Така че пусни така да се види това нещо, моите хора така там, някакви познатели, какви приятели, имам ли приятели аз бе? Ало, здрасти, приятели ти. Защото, вижте какво, аз днеска съм тук от време, ама и вас няма да има. Много не са, няма да живеете с орлите. Ще си одим. Ма ко ще оставим? Аз, ко ще оставя, ко да оставя, ама си ми тая. Да се живи здрави, примерно, дъщеря ми и внучката, защото да, майка ми, баща ми още са живи и здрави, да са живи и здрави, но то, нали, се сещате, че всичко има начало и край. И края той предстои края. Само, че много маят. Ще се прецаках да си дойда в България, надявайки се, че ще се оправим. Няма. Това става и по-зле. Така че, Галя, пусни това обращение. Така, нали, аз реално исках да се обърна поне към познати си.
аз бих искал да имам аудитория някаква. Сега исках канал да си направя някакви такива неща, но виждам, че примерно там Киро Брейка, Нанко, никой нищо не е направил. Аз дето залагах и съм гласувал толкова пъти за Слави Трифонов и какво? Да, още е там. И ще е там, докато аз съм тук. Но жалко. Много жалко. Просто народа се е разпилял толкова, че той е бутуш, докато не бъде изхвърлен от, не знам, през 9 планини в 10-та, няма да се оправят нещата. Той е бутуш, хора, защото ви знам много. Дето гласувате за този бутуш. Заслужавате си мизерията и там, в което вярвате ви, не знам в какво вярвате, защото имам познати и му се кланят и такова, но там много благославят и аз го благославям по друг начин. Просто не искам да говоря за тия хора, които попиляха държавата. Галя, пускай има такъв народ. Или няма такъв народ. Не знам. Аз бих направил партия. Не има. Не няма. Има. Нали? Няма значение. Живи, здрави и Бай.